Разговаряме с Трайо Грозев, голмайстора на Югоизточната В група за есения полусезон. Имаш 23 гола, можеш да направиш 50? Ами, това зависи от отбора. Ние като играем от такова футбол, създаваме положение. Радвам се, че това, нали, вкарам толкова гола. Това е заслуга, нали, не само на мен, на целия отбор. Така че се радвам първо да побеждаваме и да вкараме също и гола. Аз шегува се, разбира се. Искам така, с какво настроение започвате подготовка? Днеска първа тренировка. Ме, супер настроение. Момчетата, както завършихме с, нали, така, с повишено настроение, така започваме сега. Доста млади момчета, които искат да се докажат, с супер качества за мен. Може би и от най-добрите футболисти така последно време, които съм играл. Мисля, че ще го покажем в първенството. Как виждаш нивото на вашата трета лига? Кои са основни конкуренти и като потенциал въобще цялата група? Ами, мисля, че има така 3-4 много така стойностни добри отбори, като Съединение, Черноморец, Асеновград, Казанлък и други също. Нали, мисля, че е добра групата. Нали, всеки се старае да дава 100% от себе си. Трудно е, нали, не е лесно отстрани. Нали, всички мисля, че много лесно се побеждава. Искам да кажа, че е много трудно. Ние с най-слабите отбори изпитахме най-голяма трудност да вкараме гол и да победим. Така че раздавам се на 100% и мисля, че така се успява. Има доста така претенции към съдийството, специално тук в трета лига. Твоето мнение по въпроса? Ами, само да кажа, че ние сме сигурно единствен отбор, който имаме само една единствена дуспа в полза за нас. И, нали, ние спуснахме една единствена дуспа. Значи, ако някой има претенции за съдии, ние всеки матч имаме поне по една дуспа или, нали, нито аз не виждам, за мен това е по-показно. Ако, нали, се свири за нас през матч, имаме дуспи в наша полза, така че мачовете ги има на запис, почти всички може да се види, така че повечето мачове заставахме, обръщахме мача с много сили, последната минута взявахме мачове, както в Марково, така тук с Кобър беше, с Хасково, много труден мач. Така че аз не виждам съмнение и такива неща. Просто... В прекрасна форма си, колко години още искаш да играеш в футбол? Ами аз вече мисля да отстъпа на младите момчета. Аз съм тук, нали, не да се доказвам, да помагам с което мога. Това, че, нали, играя добре, аз се радвам, както, нали, радвам, че помагам на момчета да се развиват. Така че вече мисля, че лятото вече трябва да има нов голмайстор. Да. Тази година ти е последна, така ли? Еми, мисля, че вече е достатъчно. Ще помогна с което можах. Предполагам, че живот и здраве, ако влезе отбора, мисля си вече, искам да дам път на някой млад момче да се докаже и да успява. Е, ти ли си играе малко в Б-група, поне един сезон? Не знам, нека първо да... всичко е нормално, да станем първи, да влезем, тогава вече ще помислим, ще говорим. Важно сме здрави и да се развива момчето. Благодаря.